си RC кола. В този клип си купих количка с дистанционно управление, като ще кажа основните характеристики и ще мина това трасе. Трасето, което ще мина, се състои от 10 препятствия. Първото е триъгълната кула, второто е планинското мъчение, третото е катерушката, четвъртото е пропаста, петото препятствие е катеренето на България, шестото препятствие е степенката, седмото е кръговете на трасето, осмото е балансьора, деветото е лесността и десетото е пясъчник. Нека да започваме с видеото. Тук съм с една количка, която е с дистанционно управление. Тази количка е на марката Rock Crawler. Модела е HBP 1001. Същото, което не ми харесва на количката е, че за да се свали батерията, има болче, където се отбива. Скоро мисля и това да го преправя. Нещо с някакви свински опашки ли да се хваща, не знам. А характеристиките на количката са до 35 метра обхват. Демек, ако взема дистанционното и мога да изпратя до 35 метра. Това твърдят от Rock Crawler. Скоростта, която развива, максималната е не супер бърза, даже минималната, а тя е 12 км в час. До 12 км в час обаче е с 4x4 задвижване, така че е много добре според мене. Батерията е литаво-ионна, 700 мАч, 9,6 волта. Да, знам, супер малко е, скоро ще я смена. До 15 минути може да карате преспокойно количката. Така също твърдят от Rock Crawler. Така че това бяха основните характеристики. А сега предлагам да преминем към трасето, което виждате ето тук. Това трасе, а сега две думи и за трасето. Това трасе го оправих около една седмица, така че за това няма доста дълго време видео. За смисъл, само това ми отне 4 дена. 4 дена. Тези тук ми отнеха около един ден. Дени малко дени 2 дена. Това тук, това с гумите и това тук, за да го измисля как да стане, как да нападне количката, как да направя, обаче не стана. Това тук ми отне някъде 15 минути, 20. Така, това е много интересно. Също ми отне доста време да го направя. Бих казал преспокойно, около един ден ми отне това да го направя. Това тук с пясъчника. Пясъчника го правих, няма да коментирам колко. Една седмица само пясъчника. Естествено не само, помагаха ми още по-големи хора от мен, където разбират. Да го правих около една седмица. Отидох да купим турби с пясък. Магазинът е затворен, отидох друг и той е затворен. И в пясъчника ще го ползвам пебето всъщност. Малката ми сестричка, така че една седмица. Тук 4, 5-6 дена, 7 дена. Така. Не помня колко минути, май около един ден, 7. Цялото трасе около 2 седмици и малко ми отне, около 2 седмици, 2 или 3 или 4 дена. И отне да го направя. Така че това е от трасето. В тази видеото ще ви спомена кои са ми най-любими препятствия и кои не се получиха и кои не. Така че аз предам да не губя повече време, а да видите как минавам това трасе. А тук, както може да видите, пред всяко препятствие съм сложил и по една такава дървена плочка, да се знае, че е в препятствие. А тук в пропастта нямаше как да сложа, така че да. Така, приятели, вече ме чувате от този микрофон. Другия микрофон съм го вързал на количката, заедно с екшън камерата, понеже сега нямам в момента втора камера. Някой път може да имам назаем. Така, сега тук са ми при спешен случай нещата. Главката за микрофоните, за екшън камерата, още други аксесуари, принадлежности и 2 външни батерии, ако ми потребват, пауърбанк. Вързал съм екшън камерата на количката и сега ще мине препятствията. Нека да видим как ще ги мине препятствията. Тук имаме старт и финал. Опа, леко. Екшън камерата ми. Работи ли? Работи още. Добре.
И ето така ще пробваме. Не. Това препятствие за жалост не го мина. Но... буксува нищо. Ще й дам шанс, като тръгне от тук. Вау, много добре се справи. Опа, тук малко не съм го преценил колкото трябва да е. Оле, мале. Добре, нека да пробваме отново. Нещо, защо не иска да ми направи кола така? Не, нещо не иска да успее да мине. Имаме батерия, снима екшън камерата. Ама защо винаги така тръгва? Добре, ето така. По принцип не трябваше така да се случва, а трябваше така. Пада се и по някакъв начин да се случи. Така. Опс. Така. И сега тук би трябвало да скочи, обаче няма да скочи. Няма толкова мощност, нищо. Приемаме, че скача. Опа, това не се чу както трябваше. Работи добре. Добре, връщаме я от начало. Добре, също има го като вариант. Да, обаче няма да мине с екшън камерата. Това е проблема. Добре, даваме и шанс. Така. Камерата работи ли? Работи. Има ли батерия? Има. Да, няма да мине. Знаех си. Но ние ще се опитаме отново да го минем трасето. Така, обаче след като го завършим. Така, идваме тук на балансьора. Бих казал, че тук доста добре се справи. Тук обаче заяда нещо. Добре, жива е.
Тук не мога да се скачи обаче. Хайде, тук ще я пуснем. Така. Да пробваме. Как се справя? Не, ще се чупи. Така. Мали, на пясъка много добре се справя, аз не вярвах. Улей, как се справя на пясъка направо? Ами аз предлагам тук да изляза. Така. И дойдохме отново на финала. Нека да започнем отново. Мале, за това препятствието и яд. И не го прецених. Добре, бе, защо винаги там тръгва надясно? А я за всеки случай палети за орхидея да ги махна. Не, няма толкова може да се изкачи. Добре, ако я пусна така. Опа! Сега тук идваме на планинното мъчение. Аз така му казвам на това препятствие. Мали, пелетите, ужас! Мале хора, не мисля, че ще се справи с това препятствие. Но длъжни сме да разберем. Нека да видим. Като цяло, аз откакто имам количката, сега, естествено, че не мога да я направя анбоксинг, защото аз имам, да речем, от някъде 1 месец. Мамо, от колко време я имам количката? 3 седмици. Добре, значи почти 1 месец, хора, я имам количката, 3 седмици. Така че, аз съм много доволен и не мога да я направя анбоксинг, естествено, защото първо ми трябва малко време да разработя, да видя как се справя. Така, аз нарочно съм ги оставил по-тесни, обаче тук не съм преценил. Добре, айде от тук да малко започнем. Не, отново камерата ми. Жива ли си? Жива си. Изгаснала си, само си заспала. Не, харчиш батерия. Айде бе, защо не мога да изпечи? Това е елементарно. Мали, камерата. Има ли нещо? О, нищо няма, слава Богу. Мали, аз вече се верно ще щупа тази камера, бе, човек. Мали, ще щупа камерата. Оле, мале. Аз съм скандализиран, хора. Какво понесе тази екшен камера? Добре. Опс. Не трябваше така да се случва. Видяхте ли, хора? Изкачи се! Опс! Приемаме, че скача. Така. Тя колко добре се справи пак сега.
Господи! Между другото, сега е момента да харесате видеото. Ако това видео събере минимум 10 харесвания, ще направя подобно видео, още по-мега яко, подобно видео, където ще апгрейдна количката ми, RC количката. Там ще апгрейдна, няма да кажа с какво и по какъв начин, просто ще я апгрейдна да стане хем по-мощна, хем по-хубава. Да, така че при 10 лайка, при 10 харесвания на видеото, ще има още едно такова видео, където ще апгрейдна. А някога след, може би около месец, ще има още едно видео с количката. Тези препятствия, за това, ако се чуете, нямаше толкова дълго време видео, защото тези препятствия, само ето това, планинското мъчение ми отне около 4 дена да го направя, защото е с шпакловка. Най-вероятно някои от вас са ми влизали историята, която качих в Instagram и Facebook, са видяли как боядисвам някъде тук гората, мисля, че беше, как я боядисвам. Така че след около месец ще има около 20 метра трасе. Това тук сигурно е 5, някъде общо. А ще има 20 метра трасе. Това е колкото, много е. Така че очаквайте. Сега за след това видео, следващото няма да знам какво е, така че приемете. Все пак и количката е количка, аз съм човек и ни отне малко повече време да сглобиме трасето. Така че ще има още едно мега мащабно видео, в смисъл с трасе. По-натам ще има видеа отново с количката и как да си направите вие трасе, ако имате вече количка. Ще има много яка поредица от видеа, свързани с количката. Така че оставете за всеки случай един коментар долу под видеото. Какво искате да кажа относно количката. За всеки случай, в следващото видео, ако имате някакъв коментар относно количката и трасето, пишете и в следващото видео ще ви отговоря. Така че това беше, където трябваше аз да кажа. И нека да продължаваме към трасето. Да, не трябва тук колички. Опа. Ами ето от тук. Този път ще се справиш ли? Не, този път не се справи. Нещо има ли? Горе-долу. Горе-долу. Сега най-яката част. Оле, камерата падна, човек. Камерата падна. Как се отлепи изобщо, бе? Мале, как се отлепи изобщо тази камера? Не беше това предвидено. Добре, че връзките, които вързах, ще държат. Да, ето, тя се отлепи вече. Абе, я по-добре да я завържа. Не знам какво се случи. Еми хора, това е с количката. Аз смятам, че доста добре се справих.
като мале. Като следва да кажа няколко думи и видеото приключва. Да. Като доста от вас ще ме питат, кое ми беше любимото трасе. Със сигурност никое трасе не ми беше любимото, освен пясъчника и планинското мъчение. Може би и това горе-долу ми е любимо. Това беше рулото или не помня как се казваше. Все едно е така и да караш сърф. What? Аз много не се ставам, бе. Не знаеш, че ставам да карам такова. Добре, шегата на страна. Наистина, между другото, очаквайте много видеа, където гледам количката. След тези видеа може да очаквате, или не знам как се прави при тези или след тези видеа, може да очаквате още видеа с трасета, колички, още може да направим различна количка, не знам, но имам един план за сега, не се направя на количка. За няколко видеа имам план, но да стане. Много се радвам, да стане, много се надявам. И ще има, пак ви казвам, уникално много видеа, сигурно над, не знам колко, над 50 видеа, сериозна поредица, свързани с трасетата и с FC количките, FC моделите. Така че сега е време нещо малко да ме даде количката. Хайде, идвайте. А сега, приятели, е време да видим какво ще ми подготви количката. Ето се, къде си, бе? Охо, какво ми носиш ти? Това за мен ли е? Не. Дай ми го. Оп. Мерси много, Monster Truck. Аз сега ще си хапна този вкусен бомбон и ще ви кажа като го хапна, какво друго ще правя. Така. Време да си хапна този вкусен бомбон. Аз знам като го хапна, потом да уработвам видеото. А сега, приятели, чао!